Здравейте, приятели! Сега ще направя една чистка и всеки, който заслужава, и иска, ще бъде включен в този портал. Така, чистката ще бъде на родовата кръв. Ще махнем всички родови възли и ще почистим родовата кръв. Така, този ритуал го наричам да бъде работещ за всички, които са заслужили това нещо. Според висшите сили, разбира се, аз не съм никога да преценя. Но ако искате ритуал да ви бъде по-силен и да ви работи, трябва да направите някакъв откуп към силите. Може да излеете тъмна бира под дърво, да я наречете на бог Один, да сложите месо с кръв под дърво, примерно в някаква гора или в гора, или някакви поляни. Може да сложите мляко под дърво. Може да нахраните птици, котки, кучета, бездомни хора. Ако храните бездомни хора, наричате плащам дълг към Бога, не към човека винаги, защото човека заде в това положение е наказан от висшите сили. Ние нямаме право да съдим решенията на висшите сили, значи този човек си го е заслужил по някакъв начин. Като цяло трябва откуп, дали ще бъде в църква, дали ще бъде под дърво, дали ще бъде на бездомни животни, няма значение. Откупете се. Няма безплатен обяд, запомнете го това нещо. Така, започваме. Призовавам те, Творец, първоизточник, абсолютно всичкото. Правим чистко без вредава блага, призовавам Висшия съд, призовавам Инквизицията, Божественото и Дяволическото дърво, призовавам Великата Бастета, Нубисет, Тот, Хасмет, Бог, Хор. Така. Сила рода призоваю, сила рода призоваю, сила слова призоваю. Бог род, Бог сварог, Велес. Бог род, Бог сварог, Велес, Перун. Великата богиня Лада и всички славянски богове. Правим чистко без вреда в блага. Призвам Великия Бог Один, Бог Тор, всички богове и богини от Асгард, келтските богове. Правим чистко без вреда в блага. Призвам Великата Мара Марена, Кали, Хиката, Лилит, Бастет, Хасмет. Правим чистко без вреда в блага. И активирам бумеранг по справедливости. Активирам бумеранг. Този ритуал плащам с враговете, моите лични врагове, с враговете на моята магична практика, с враговете на баща ми, на майка ми, с враговете на братите ми, с враговете на синовете ми, на мъжа ми, на рода ми, на семейството ми и с враговете на име. Кажи си името. На неговия род и на неговите близки. Правим чистко без вреда в блага. За мен и за име. Кажи си името. Така. Също плащам този ритуал с всички предателите на българския народ, с враговете и предателите на българския народ. Този ритуал плащам също с враговете и предателите на българския народ. Платено, истина, заклето. Мое висше съзнание под защита на Отца, мое висше я, първоматери, защитники рода, целители рода, род мой тук и сега. Сила духа, сила слова, сила рода. Правим чистко без вреда в блага. За мен, за мой род, за моят баща, майка, братя, синове и за име. Кажи си името. И рода на име. Кажи си името и фамилията. Този ритуал плащам с враговете вече, които казах, с враговете на баща ми, на майка ми, на брат ми, на моите лични врагове, враговете на моята магична практика, с враговете на мъжа ми, на синовете ми, на семейството на рода ми, с враговете на име. Кажи си името. С враговете на рода на име. Кажи си името. И с враговете и предателите на българския народ. Платено, истина, заклето. Враг мой. Къде ме пращаш, там да ме чакаш. Кръст сенка да ти варди. Тревата от към корените да я гледаш. От мислите ти в живота ти, от ръцете ти и краката ти, на главата ти, от устата в пазата ти, враг мой, да бъде так. Амин, амин, амин.
Свалям всички сигналки, програмите, които са за наказание на рода. Свалям ги тук и сега. Свалям всички сигналки, програми, които са за унищожение на рода. Свалям ги тук и сега. Програмите, които са за наказание на рода, свалят се тук и сега. Сваляме откат от целителя, отворот от лечителя. Чистим. Чистим морък, уморочки, непрогляди, подчинения, зомбиране, внушение, илюзии. Отваряме всякакви замки, вериги. Отваряме всевъзможни замки. Отваряме всевъзможни замки. Отваряме всякакви замки, вериги. Тук и сега замки с охрана чистим, замки с наказание чистим. Замки с охрана чистим, замки с наказание чистим. Закрепи, огледала, огледалчики чистим. Чистим всевъзможни възли. Всичко, с което е защитен негатив, чистим. Отваряме язики. Отваряме всевъзможни язики тук и сега. Чистим. Отваряме язики. Отваряме язики отваряме. И отваряме язики, ключи, закрепи, ключи отваряме. Отваряме всевъзможни ключи. Закрепи, ключи, закрепи, чистим. Зеркалчики, зеркални лабиринти отваряме. Зеркални закрепи, печати, чупим. Огледални лабиринти, коридори, отвод, врага чистим, непроглед чистим. Родов непроглед чистим, личен непроглед чистим. Дълбилки чистим, блок на очищение чистим. Блокировка работа чистим. Рунически ставове чистим на врага. Чистим родови порчи, сглази. Чистим родови порчи, сглази. Сглази, порчи на сърце чистим, порчи на сърце чистим. Чистим глава, мозък на мен и на име, кажи си името. Глава, мозък, душу чистим, душу чистим. Порча на от кръвни роднини чистим. Чистим порча от кръвни роднини. Порча от кръвни роднини на кръв чистим. Чистим, изчистваме. Изчиствам родови пътища. Тук и сега изчиствам родови пътища. Проклятия до 7 коляно чистим. Проклятия до 9 коляно чистим. Родова злоба чистим. Родова злоба чистим. Чистим родова злоба тук и сега. Завист. Чистим кръв. Кръв рода чистим. Кръв рода чистим. Чистим кръв рода. Чистим. Чистим кръв рода. Чистим. Изгаряме крадники. Родови възли. Чистим родов приклад на съдба. Чистим родов приклад на съдба. Чистим родов приклад на съдба. Чистим. Кража на съдба от кръвни роднини. Родови войни чистим. Родови войни чистим. Чистим. Родово отмъщение чистим. Родово отмъщение. Чистим убийства. Чистим предателства. Чистим лъжа. Родови привязки чистим. Порча на следо. Закълцовки рода чистим. Петли рода чистим. Родови многоуровни порчи. Магии. Сделки с джином. Чистим. Сделки с джином. Чистим. Чистим сделки с джином тук и сега, които са зли и пагубни за нас. Чистим тук и сега. Чистим. С помощта на Твореца, първоизточника, помня абсолютно всичкото. Правим чистко без вреда, Висшия съд, Инквизицията, сила рода, бастите на Обесета от Хасмет, Бог Один, Тор, Фрик, Фрея, всички богове богини от Асгард, Хиката, Лилит, Мара Марена. Правим чистко без вреда в Блага, Бог Род, Сварог, Велес, Перун. Чистим родов преклад на съдба. Чистим родов преклад на чужда съдба. Кража на съдба от кръвни роднини. Чистим. Кража на съдба от кръвни роднини. Войни, родови войни чистим.
Родово отмъщение чистим, убийства чистим, предателства чистим, лъжа, родови привязки, порча на следуза, кълцовки рода, петли рода чистим, родови многоуравни порчи, магии, сделка с джином чистим, които са против нас, демоном изгарям, черковна магия, циганска магия чистим, калайджийска магия чистим, купанарска магия чистим, сделка, селска магия чистим, цигански проклятия чистим. Цигански проклятия чистим, цигански проклятия чистим, купанарски проклятия чистим, калайджийски проклятия чистим, цигански крадники, кътли, приклад, бумеранга чистим, клетви от курви чистим, уличници чистим и ги връщаме в хилядократен размер там, откъдето са дошли. Змийни приворот, отворот чистим. Змийни приворот, отворот чистим, присушки, отсушки, замразяване на народови пътища чистим. И отваряме пътищата на мен и на име, кажи си името. Присушки, отсушки, замразяване на родови пътища и на отношения, крадники на финанси, на младост, на красота, крадники на отношения, страх, болка, предателство. Момент. С помощта на Велики Архангел Михаил, Архангел Метатрон. Така, крадники на финанси чистим, на младост, на красота, крадники на отношения, страх, болка, предателство на роднини, близки, договора на душу, магически родови войни чистим, сглаз, самосглас, чистим родова кръв, подучия, суши на гръб, развод чистим развод в дома, в семейството, чистим разход, пъстота, слепота, любовен триъгълник, изневери, инкуби, сукуби чистим, инкуби, сукуби, черен гримуар чистим, чернокнижник чистим, порча на коса чистим, злоба, завист, злоба на коса чистим и връщаме към подателя в стократен размер. Изгаряме, унищожаваме зли привязки. Изгаряме, унищожаваме зли предсказания. Тук има много зли предсказания, неверни. Изгаряме ги тук сега. Унищожаваме зли предсказания, наговорено, намолено, намислено. Все, що негативно е, чистим тук и сега. Зли астрологически предсказания чистим порча на кожа. Чистим порча на зъби. Чистим порча на зъби тук и сега. Чистим порча на зъби. Порча на коса, порча на зъби чистим завист на коса, на зъби, на красота, на кожа чистим завистници и ги пращаме завистта им към тях, откъдето е дошла в хилядократен размер. Чистим порча на зъби, чистим порча на коса, на външен вид, на кожа, на тяло, завистници, всевъзможни клетви, чистим. На клето, на молено, чистим, клетви на курви чистим, клетви на курви, на уличници. Така, чистим, целият родов негатив изгарям тук и сега, на мен и на име, кажи си името. Родови предатели изгарям, унищожавам. Родови предатели изгарям и унищожавам тук и сега. Чистим автомобилни аварии, чистим нещастни случаи, злополуки, внезапна смърт, чистим болести, чистим, снимам блокировка на пътища и на защита. Активирам защита рода до пълно изчистване на родов негатив и родови проклятия за унищожение за унищожение на рода. Активирам защита рода, активирам защита рода до пълно изчистване на рода от родов негатив и родови проклятия за унищожение на рода. Така, сега да включим малко. Тук затварям пътищите на враговете ни. Затварям пътищата на врага тук и сега. Всички знайни и незнайни врагове. Боже, ти знаеш кои са. Затварям пътищата на врага.
Блокирам всевъзможни магически магове, магии, блокирам всевъзможни магии. Блокирам всевъзможни магии и магове, магически въздействия. Активирам защита на всички нива, тук и сега. Спираме зъбобол за тези, които имат. Спираме зъбобол, чистим зъби, порча на зъби, чистим порча на зъби. Чистим порча на зъби. Отваряме си възможни уровни, си възможни пътища. Активирам щит перса. И чистим си възможни крадници. Чистим крадници. Отсичаме всевъзможни присоски. Отсичам всевъзможни присоски. И активирам став Феникс. Чистим всевъзможен крадник. Чистим всевъзможни крадници. Тук сега да бъде так, да бъде так. Да бъде так. Затварям пътищата на враговете. Чистим родова кръв. Прародител. Чистим родова кръв и прародители. Нашите прародители. Чисти се родова кръв. Чисти се родова кръв. Чистка мозък. Чистка на мозъка. Став чистка родова кръв. Активирам. Снят. Свалям се възможни родови проклятия от мен и от име. Кажи си името. Има родово проклятие. Много от вас ще имат. Чистка на мозък активирам. Став. Чистка на кръвта. Чистим. И активираме. Така да бъде. Благодаря. Бумеранга не ще спря. Някой иска да избяга. Няма да стане. Неща на твърдата първоизточника. Висшия сътен физиците. Активирам бумеранг тук сега. И пълно унищожение на врага. Благодаря. Връщам всичко в хилядократен размер. Връщам всичко в хилядократен размер, враг мой. Връщам ти всичко в хилядократен размер, враг мой. Връщам ти всичко в хилядократен размер, враг мой. Няма къде да избягаш. Сваляме си възможно родово проклятие тук и сега. Благодаря. Чистим. Да бъде така, както тя сказала. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената от тях задача, след което ще се освободят с любов и благодарност. Да бъде така, как тя сказала. Истина. Да бъде так, как я сказала. Благодаря. Неща на Творец, първоизточника, пълно абсолютно всичкото, нашия истински създател. Висшия съд. Инквизицията. Сила рода. Бастата му Бесет, Тот Хасмет. Хиката Лилит. Мара Марена. Кали. Бог Один, Тор, Фрик, Фрей, всички богове и богини от Асгард. Правим чистко без вреда в блага за мен и за име. Кажи си името пак. И се изчистваме на всички нива, на всички тела, на всички жития, времена и измерения, от всички минали животи, порода и сегашния живот. И се примахва всички всевъзможен магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни принти, импланти, чипове.
всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патърни, родови, семейни, обществени, догми, норми и табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена от черни магове и практици и се примахва всичкото всевъзможно съществуващо негативно колдовство, ведосло, ведмосло и енергетически негатив. Ведмосло, магически енергетически негатив. Всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия с глас, завист, злост, слова, дела и мисли, всички всевъзможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми от всякакъв род и произход от всички всевъзможни източници. И се премахват всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отварят пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Се изчистваме от завистници, ненавистници, съперници, врагове, използвачи, лицемери и всевъзможни нечисти хора и зли хора. И ги предаваме на Висшия съд, тук и сега. Предавам те на Висшия съд, враг ме, предавам те на Висшия съд и активирам кармата ти тук и сега. Да ги съдят и да им се намерят всички дела, които са извършили някога в миналото, настоящето и бъдещето, и да ги разследват от А до Я, за да си получат своето наказание, да се очистят, да израснат и да се просветят. Истина! Сега ще възстановим връзките с Твореца и с висшите сили, да сме защитени с рода. Възстановявам връзките с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, пазителите и всички духове на любовта и активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. За мен и за име. Кажи си името. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И призвавам Висшия съд и инквизицията, божественото и доволическото дърво. И плащам за това изцеление с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на мъжа ми, на синовете ми, на баща ми, на майка ми, на рода ми, с враговете на исторична школа Валкирия, с враговете на Веда Морана Онир, с враговете на Вселена Свет, с враговете на нейните близки, с враговете на всички, които ме слушат и с враговете на техните близки. Кажете си имената. И на тяхното семейство, на техния род, както и с враговете и предателите на българския народ, платено истина заклето. Анулират се всички договори с зли сили, които са били изключвани в миналото, настоящето и бъдещето, от нас или от хората в нашите родове и изцяло се освобождаваме от матрицата, от слугите на злото. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на злото. Отменят се всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето, от нас или хората в нашите родове. Изцяло се премахва последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират се всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал. И се затварят всички негативни портали. Тук и сега примахва се структурата зелен змей, както и всички всевъзможни други структури, които отговарят за вредните навици. Примахва се майчено проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, метка ангела на смъртта, печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на самота, вековуха, черна метка, печат на разруха, черна вдовица в черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се примахва ключова родова порча, ключова лична порча, ключова семейна порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие се възстановяват на целия род. И връзките на целия род и всички членове на рода с Твореца, с висшите сили, с ангелите, с архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. За мен и за име. Кажи си името. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа си и се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, жития, бития, времена и измерения, от всички проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота, всевъзможни други проклятия. И се примахва всички всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кърмичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, планти,
импланти, чипове, всевъзможни, внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, паттерни, родови, семейни, обществени, норми, догми, норми и табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици и се премахва всичкото и всевъзможно съществуващо негативно колдовство, бедослов, еднослов, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможно почет, проклятие с глас, зло, сова, дела, мисли, всички всевъзможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, се против произход от всички всевъзможни източници. Примахват се всички блокажи, препятствия, негативни въздействия, всички сфери аспекти на нашия живот. На нас и на целия ни род изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Всичкото зло от нас излиза и във враговете влиза в хилядократен размер, безвъзвратно, безпроблемно, минавайки през всевъзможни защити и влиза и остава там завинаги, за да си плащат. Истина, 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 заклето, благодаря, да бъде так, как я сказала, така ще бъде, както казвам. Плащай, враг мой и врага на, кажи се името. Така. Чистката ще бъде много силна, приятели, ще имате 100% странични ефекти, ще сънувате вашите врагове, какво ви мислят и какво ви подготвят, ще сънувате какво точно чистите и кой ви е правил мизериите, може да ви текне всичко, което се чисти с слюз. Това са магии чрез гробища, чрез мъртвешка вода или някакви такива работи. Костите, може да ви заболят костите, защото чистим рода, родов негатив, може да ви заболят зъбите, но това е хубаво. Би било да се радвате, това значи, че се чистите. Както казах, дайте откуп или дайте храна на бездомни животни, на бездомни птици, на бездомници или оставете под дърво. Също може да си заплатите, ако искате, чрез Revolut. Това ми е списано под номера в профила ми, в TikTok. Ако искате, можете да си заплатите и там. И помнете, колкото повече платите, толкова по-силно ще работи за вас ритуала. Така го наричам. Нека бъде само за тези, които заслужават, за които прецени Твореца и вижте си, че заслужават. Така да бъде, как я сказала. Но след това ще ви се отвори късмета, ще ви се отворят пътищата, ще улекне на рода, може много болести да се изчистят, като по магическа пръчка. Ще върви по-добре в живота на децата ви и на вас самите. Да бъде так. Само тези, които заслужават. Нека се пречистят в този поток. Благодаря, благодаря, благодаря. Пожелавам всичко добро. И до скоро, приятели. Тук бумеранга си върви. Между другото изчистихме доста големи мизери. Гледайте какво става. Цели закълцовки. Това е катинари. Катинари на нещастия, на вреда. Много голяма чистка падна. Много голяма чистка падна. Определено. Катинари са разбити. Леко изцеление. Чао! Чао, чао! Бумеранга си лети здраво. Доста хора ще бъдат наказани. И така. Благодаря. Благодаря, благодаря, благодаря. Вижте сили. Благодаря. На Бог Один, на Бог Тор, на Фрик, на всички богове и богини от Асгард. Благодарим на тъмните богини Кали, Мара Марена, Бастет, Хасмет, Фрея, Елит, Хиката, великата, на нашите родове благодарим. Благодаря ти, род мой, на Бог Род, на Бог Велес, на Перун, на Сварог, на Архангел Михаил, Архангел Метатрон, Архангел Самуил, Рафаил, всички ангели и архангели, на Твореца благодарим, на Висшата, на Вселичната благодарим и на египетските богове, Бастата, на Божеството, на също благодарим. Благодарим висши сили, благодарим, кажете и вие благодаря, защото без благодарност няма нищо какво да просперира в живота. И сега ще оставя огъня с богът, който се договори да си го изчисти, каквото има да се изчисти. Така, чао, приятели. Благодаря също на тема змия. Благодарим. Благодарим за изцелението ви. Ще се благодаря. Чао, приятели.